Едно и здравейте хора, добре дошли в новото ми видео, т.е. новата поредица всъщност, защото го правя на поредица. Играем Battle Royale Zero Build без никакви екстри, просто за забава. И за започването на тази поредица съм викнал един много готин човек, който, ако сте гледали не предното ми, по-предното видео на Blitz Royale поредицата, ще сте го видяли. Това е именно Пепи. Кажи здрасти. Здрасти, бро. Да, най-чил гай човека. И не забравяйте да цъкнете лайк бутона, да се абонирате за канала и да напишете в коментарите коя ви е най-любимата част от видеото. А сега нека да започваме. Между другото, ако още не сте забелязали, снимам с фейскам. Сетъп подобряване! Йей! Да, хора, вече ще ми гледате, освен че ще ми слушате и тъпия глас, ще ми гледате и лицето. Да, хора, вече ще ви тормозя от тук през ето тази камерка. Здравейте. Да. Пепи, искаш ли да скочим на крайната локация на автобуса? Добре. Отново чил гайд. Човека в него се пробужда. Да. Къде? Еми, скачаме в Супернова академия. I shall speed. Сега чакаме. I shall speed very much. Да. Пепи има I shall speed в тях. I shall speed се в Пепи. I shall speed живее при Пепи. I shall speak bits of water. I shall speak puts water down. I shall speak наклонена черта Рая. Сигурно Райка пие вода. Never gonna give you up. Never gonna... Не. Така, не питайте какво си пея. Аз съм тук пак просто. Някой, ако е забелязал, музичката от автобуса е много яка. Ако някой се е заслушвал... Така. 3, 2, 1, let's go! Летим. Така. Между другото, може да сте ме виждали лицето и в шортове, ако сте ги гледали, ако не, бягайте да ги гледате. Цъкнете лайк и там, между другото, Пепи, да изградите ли по канала вече? Еми аз не казах на баща ми преди няколко дена и не го направи. Любимото ми оръжие, дето си в 100 демидж. Светкавич ми купи нещо. Виктор, той... Не, Вики, не фли партито, моля те. Не фли партито, снимам видео, моля те. Моля те, Викторе, моля те. Така, това е един приятел, който снимаме видео, но вече знаем. Вече знаем, той е пълен. Казва се Виктор, той между другото ще бъде гост на тази или другата поредица. Може би в другия вид. Пепи, не може да ревайвна, защото искам да го убия този човек. Убий го този човек, да му така. И се бугва скин. Верно ли ще ме убият? Добре, нова игра, така. Това казахме, че без никакви екстри, така че може да се цъкаме нови игри утре вечерта, да. Когато правиш видео в момента, сега като правиш видео,
можеш, когато използваш OBS Studio, така можеш, когато там дето цъкаш да рекордваш, цъкаш там пак и така скипваш нещата, които ти зарекат. Между другото, хора, ако се чуете коя програма използвам за да си записвам видеята, казва се OBS Studio. Това видео да подчертая, че не е спонсорирано. Просто казвам компанията, за да може и вие да се записвате. Пишете OBS Studio. Може и вие да си използвате, ако си направите YouTube канал някой ден. Аз ще го направих много ниското. Да. Значи, хора, ако сте гледали миналото видео, знаете, че на Пепи канала му, преди имаше канал той, но вече са му го бамнали, нещо Не са ми ги бамнали цяло, но не ми дадат да... То ми е детски канал и вече мога да гледам само някакви видеа. Чакай, аз забравих да маркирам локация. Чай. Тук на моста ще скочим. Плиз, моля те, ако Мегазорда някъде там. Аз веднъж скочих там и събрах малко лут и Мегазорда беше на 200 метра там. Аз между другото съм ставал Мегазорд 2 пъти, а пък Пепи нито един път. Защото играе само Блиц. Да, той играе само Блиц, защото иска да прави Виктор Реали, аз играя и Блиц и това, защото искам да правя и XP, защото аз имам една стратегия, значи един път си купувам Battle Pass с V-Bucks. Да, баща му го позволява. И оттам нататъка, от всеки Battle Pass имам стратегия да се събирам всички V-Bucks и така ми се оформят за нов Battle Pass. Това е много яка стратегия и всеки сезон ми се получава. И сега искам да ми се получи, защото аз по едно време играх много. Ти си Луки! И затова сега играя това, за да ми се получи стратегията отново. Защото баща ми каза, че повече V-Bucks няма да ми купува, така че... Ама то баща ти повечето пъти и ти купува Battle Pass-ата. Ма не, аз там си го купувам, защото нали ти казвам стратегията ми всеки сезон... Ти си купуваш за мек с твоите пари V-Bucks. Да. Аз ще кажа на баща ми също. Аз да си плата V-Bucks-ите. Защото аз само един Battle Pass имам. Единствено. Този, който е робски. Because I'm poor and my dad can give me some V-Bucks and Аз се качил в тази кола. Option is just $50. Just $50. And това не е скъпо даже. I believe I can fly. Моля ви да ме копирайтвате. Само изпях малко част от песента. Гласа ми прилича много като певеца. I believe I can fly. Стига толкова, че ще ме копирайтва. YouTube, моля ви да не ме копирайтвате. Моля. След като ще му помолим да не ме копирайтват. Не, защо ще се влиза в тази потия, бе? А то кое има вътре, брат? Тук е за Ейран. Ние сме с Ейран, къде сме се пати? Но, представи си там да живее PDD. Ето свиркам. А то как се свиркаше, бе? О, магазин 7 човека. Любо, погледни в
че няма 6-7 на 6-3. 6-3. Омага, имам какво да се спомня. Аре! Car driving in my car. Right after the beer, hey, that body shake like a deer. See you like how about you say, I don't wanna miles. In our little do you know, I feel the progress, I'm again, you found making. Стига толкова, че ще ме демонетизират. Аз дори не знам как да го кажа. Ама ще е дам. О, мага, човек! Най-накрая. Аз убих един човек. О, мага. О, мага. Кетчъп. Давай! И докато чакаме да ми се зареди. О, ма гъд, труп! Стоп, за мене. Да, на колко метра е? На 1000 метра, няма да успееш. Няма да успееш. Ти за 400 минути имаме стигна. Megazord ready! Mega! Oh my god, Bug! Please! Tomato! Potato! Къде е potato? Butterball! Йо, то ме изхвърли! Той ме изхвърли! Що той пак ме изхвърли, брат? Другия не ме изхвърли. Вау, колко съм бърз, брат. Йо! Един за малко да ме убие. Къде е този човек? Бам. И бам. Готово. Между другото мразя училище, казвам ли? Съжалявам хора, че това беше малко, че това е малко по-закъсняло видео, просто посветена бях заед и не можах да го държа, за това много съжалявам. Той казва честит празник, бе. О, мага, 6-7 демидж. Да, хора, между другото, мен ми се получи 6-7 демидж. Бъдете живи и здрави и така. Обичайте България. Да, това ни е нашето... Това е нашата държава, така че не замърсявайте природата. Както всеки копак я замразява. Замразява? Правит нещо друго. Замърсява. Вау, Мегазорда, много бързо му взеха демидж. Между другото, за по-големите, които гледат това видео, моля ви, не пушете цигари. Да, между другото, иначе ще умрете, иначе ще умрете 100%. Така вредите и на въздуха, и на самите вас. И на играта много послание е опазвайте държавата. И бъдете добри хора. Аз защо ще държа тази въздуха? Аз за какво ще излових нещо? Аз имам снипер. Sniper! Please give me sniper! I don't have sniper! I don't have a sniper. I have a sniper. Yeah, because you're lucky, bro. Lucky block from Steel Brain
No, I don't like Steel Brain Rot. Стила Брейн Рот е най-малумната игра в света. Да, брат, аз съм Team Jendal. Брат, аз дори не играя Стила Брейн Рот, защото е тъпчия. Аз играм Grow Garden. Аз почти не играя Roblox. Само някои са там умрели паркурчета. Аз играя всичко между другото. Ама гъбай да слаза почти дет. Я да отида твой при Мегазорда. Те почти са го убили, брат. Това колко? Те почти са го убили. 24. Панар за минаване. Megazord incoming. Превени моето ред автомобил. Да, песничка между другото е много яка. На човека, който е измислил Евала, беше другото. Не знам кой, ако случайно му изкочило това видео, да бъде жив и здрав. Как да си пусна пикакса? Брат, не мога да си пусна пикакса. Омага! Тимен! Как какво е името? Баут! Get your no word, bro. Get your new word. Shockwave Hammer! Това е най-тъпото. Oh my god, I'm getting the highway. What is it? Сапа не мога да се пал. Ей, затова го мразя, защото се зарежда по 15 часа. Сега не мога да изкача планината. Ще ме смукне зоната. Зареди се. Не бе, защо слам бе? Така. Остана. Oh my god, launchpad, yes! Shit! Аз съм пълен вече. Аз как съм го... Oh my god, Canon ли лав? Аз дропвам снипера. 3, 2, 1. Стига бе! Вау, планина, ланчко! Вау! Любо! I believe I can fly! Нали каза, че не иска да те копирайтва? Да, верно. О, мъдър човек! Глей, сега ще му разкажа играта с този херитена. От тука. Вау, плаш човека остават. Къде е си, брат? Оп! Не мога ме Where is those guys? What is the damage? Please give me a kill! Айде! Ама ге 7 кила. Имаме общо. Go. Don't shoot it, just shoot it. Oh my god, med kit! Wow. Тук ако се пребил тази планина, съм най-големия балът на света. I believe I can fly. Тук без да искаш тя да пада. Вау. Ама корона, искам да взема корона. Ама там ще е голямо меле, по-добре да се били.
Дайте майзека, а не мрям. Брат, защо не мога да се качем на това, бе? Не, бе! Гадер! Реал. Толкова много усилия по... такова, за да се кача. Давай. I'm more fast here. I'm the slowest person in the world. Нали каза първо, че си more faster, сега какво става? Уи, тук е бързалка, брат. Уи, бързалка. О, Мегазорд, Мегалон, това какво е? Какъв е този медалон, брат? Please get this medalon. Сепи, моля те! Бягай! They are man cooked. Бягай! Venga, bravo! Еми хора, така ще завърши нашето видео с загуба на пето място. Това нормално ли? Еми, така ще завърши нашето видео, хора. Не забравяйте да пръснете лайк бутона, ако ви е харесало това видео, да се абонирате за канала и с камбанката, естествено, за да не изпускате още такива яки видеа. И да напишете в коментарите, че зацепих, да напишете в коментарите коя ви е любимата част от видеото. И така ще завърши това видео, а от нас, приятели, чао! Чало.